Па си е там отзад, само фиатове и джипове. Джип, не знам дали знаете, се прави в Италия. Завода на фиат. Назад колко имате, не се виждат в огледалото. Аз за пръв път идвам на това пристанище. Нямам идея. Даже сега питах някаква мацка и тя ми вика, следва и зелените табелки. Аха, зелените табелки ме отвелха. Тук до след този трябва да взема един open top контейнер. Да ходя във Франция да го товара. И така, айвам да